Не мога да медитирам. Това е фраза, която чувам доста често. Най-вече чувах от мен самата. Аз мислех, че медитациите са нещо много сложно, че трябва да държа много дълго време концентрация си и че трябва напълно да изключа мислите си. Да, факт е, че има такива медитации, но не такива са медитациите за практикуване на присъствие тук и сега. Медитациите за присъствие тук и сега могат да бъдат наистина много лесни и въпреки тяхната лекота на изпълнение и бързина на изпълнение, вие пак можете да се потопите в това пространство на радост, блаженство и покой. И сега ви предлагам следното. Напишете ми в коментар ваше любимо занимание, нещо, което обичате да правите и аз ще ви дам съвет как да го превърнете в медитация за присъствие тук и сега. Тук ще дам само няколко примера. Това може да са разходки сред природата, хапване на нещо вкусно, вдишване на аромати, слушане на приятна музика. Очаквам вашите коментари.